Слушайте внимателно и ми кажете кой звук чувате най-много пъти. Разбрахте? Слушайте внимателно. Шета, шало, шета, умно. Шало, шумка, шумно. Кое най-много чувате? Кой звук повече? Ш. Кажи ми други думи, които започват с Ш. Шал, шапка. Шал, шапка. Отбора. Кажи ми. Щърка, нещо. Започваш Т. Кажи Саша. Шаран, чудесно. И то. Кажи ми се. Шарен, браво. Добре. Момчета и момчета. Добре, бие, бор, барабан. Бим-бам, бим-бам. Браво, Борко. Браво, Борко. Барабан, бил, барбор. Значи, още да се създадат. Борене, добре. Борба, ай, борба. Добре, чуването да отнямат. И понеже през цялото време, докато едните работеха, други много бърбореха, искам да видя най-големия бърбор от вашия отбор. Кой е най-големия бърбор? Сега бърбор по косе ще ти каже нещо. А ти колкото можеш по-бързо. Готов ли? Слушайте сега. Шишета се слуша на шосето. Бързо. Бързо колко. Шишета се слуша на шосето. Слуша на шосето. Бързо, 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 давай. Шишета, бързо. Айде, давай сега бързо. Шишета се слушат на шосето. Шишета се слушат на шосето. Да, най-много пъти чухме шама. Я го повтори бързо. Шишета се слушат на шосето. Петър,